Всички имат бира. Всички имат бира, е правилно. Чакайте сега. Оставане на маска, пиеме и пиеме. Дайте сега. Или са навеждани. Казва се. Е, прави, прави. Запалете по цигарка. Не, ама наведен е по-гадно. Не, не, прави, прави, прави. Тук някой са на сянка, не е честно. Който, значи, взимате си бира да почвате, ама не... не... с планката пише. Да, ясно. Който изпие, оттасни си ги ръка. Може ли да ги подпишете? Не, не. Ако искате да наплюя с бира, може. Имайте, чакайте, чакайте. Абе, няма публиката да гледат всички. Бре, лата тук. Бре, лата тук. Айде за публиката, лата тук. Не. Айде. Айде, айде. Ара, веси! Веси, държиш ръкът. На три, на едно, две, три! Който приколу! Той е това, ако някой иска още да види какво да правим, то е да не е никакъв проблем, няма. Ооо, загубихте от Джерала, Браво! Втори трек! Втори трек! Втори трек!